Заместник-председателят на Народното събрание от ДПС, Мукаддес Налбант, е поискала подкуп от 250 000 лева за изграждането на колеж по информационни технологии. Това се е случило във времето, когато тя е била заместник-министър на образованието. Тази информация ни съобщи наш редовен зрител. Припомняме ви, че преди две седмици избухна друг скандал, свързан с Налбант, защото тя е написала доклад, в който твърди, че Васил Левски е бил закононарушител в Османската империя. Нова скандална информация, свързана с заместник-председателят на ДПС, заместник-председател на Народното събрание, Мукаддес Налбант. Знаете, че излезе информация, че тя е писала доклад, в който пише, че Васил Левски е законно престъпник в Османската империя. Това е било, когато тя е била заместник-министър на образованието. С нас се свърза наш зрител, който иска да ни даде още информация, свързана с Мукаддес Налбант и пак свързано с времето, когато е била заместник-министър на образованието. Става въпрос за един подкуп, който е поискала тя. Сега, господине, да ни кажете за какво става въпрос. Става въпрос, че ние създадохме веднага след 10 ноември едно научно сдружение информационни технологии и национална сигурност за създаване на колеж по немски образец. Но трябваше нещата да допрат и до нашето Министерство на образованието, което трябваше да даде съответното разрешително и така нататък, тъй като това се касаеше за частни колежи. Направихме опит в Севлиево, в Димитроград и накрая упряхме в Свиленград. Гражданството там страхотно приеха нещата. Задвижихме чрез тогавашния председател на Общинския народен съвет въпроса и упряхме до Министерството на образованието. Неин близък, който беше до научното сдружение от студентските години, разговаря по телефона с нея и тя директно му каза, че за да мине това по веригата там с тези професори и така нататък, всичките тези разрешителни струват 250 000 евро. 250 000 евро са поискали подкуп, за да стане този научно-изследователски център? Център. Точно така. Толкова. Сега те как ги разпределят, на кого и как? Ние подробности. Ние нямахме тези пари, поискахме още. Това става въпрос не за самата сграда да се изгради, а това е подкуп. Точно така, иска се. Сградата, ние бяхме осигурили вече сградата на бившата митница в центъра на града. Гражданите страхотно над 95% проеха. Но, както виждате, нещата са не станаха поради тези работи. И по-нататък и ДПС в града има страхотно силно влияние. Там е Фуад Гюен, който е агент на турското разузнаване, който началото на 80-те години палеше български, той е български изсенник, българските знамена в Истанбул. Той ръководи целия икономически и политически живот в града. Всички кметове, общински съветници са зависими. Например, сега в момента ГЕРБ, там имат 17 съветника и БСП само 4. Не може това нещо в днешна България, България на 21 век, подобна личност да бъде заместник-председател на една суверенна република България и тя да нарича нашия национален герой Васил Левски, че той е един закононарушител и трябвало да бъде наказан. Освен това, аз мога да ви кажа, че аз съм син на тракийски и македонски бежанци, които са пострадали от тях и моите баби и дядовци, ако разберат тези работи, така нататък, че за това силно влияние ще се преобърнат в гроба си. Благодаря. Силно влияние на ДПС. На ДПС. Благодаря за вниманието. Добре, благодаря ви. А сега, уважаеми зрители, останете с интервюта, които направих с представители от ДПС, точно по темата свързана с Мукаддес Налбант и нейното изказване, това, което е написала в доклад, че Васил Левски е законопрестъпник в Османската империя. Един бърз въпрос. Имате нов заместник-председател на Народното събрание и вашия коментар. Може ли да дойдете си към? Ако ви харесват видеята, които правя, абонирайте се за канала. За Мукаддес Налбант искам да питам. Да, какво искаш да питаш? Еми, да, първо да честите, че имате нов заместник-председател на парламента. Защо? Разбира се, че имаме. Нашият коментар за нея? Добър заместник-председател. Как ще коментирате това, че е написал в свой доклад, че Левски е законопрестъпник в Османската империя? А, това не съм чувал. Не. Според вас нормално ли да напишете коментар? Не знам, Коля, моля ти се, стига. Добре, това, че е цензурирало произведение на Ботев и на Левски да влезат в учебниците? На Ботев и на Иван Вазов? Снимай, снимай ме с Колю! Снимай ме, кога звезда съм! Виждаш ли го?
Нормално ли е това да се цензурират произведения на Ботев? Ето го, моят приятел, снимай го, бе. Докторе, снимай му, бе. А? Ето го, бе. Той е приятел, бе. Добре, няма да коментирате тази тема, така ли? На обан да говорим. Спокойно се. Едно заместник председател на парламента имате. Спокойно се. Е, да не коментаря за нея, дали е колежка? И? Какъв човек е тя? И? Добре, питам. Що само за нея? Добре, питам конкретно. Що само за нея? Тя като заместник председател министър на образованието е написала доклад, че Левски е законопрестъпник в Османската империя. Това как ще го коментирате? Не, не знам за този доклад. Не знам. Не знам. Не съм запознат. Не съм запознат. Сега не мога да знам всичко. Албант е един много така сериозен професионалист в сферата на образованието. И една дама достойна за уважение. Как ще коментирате това, че като заместник министър на образованието е написала доклад, в който пише, че Левски е законопрестъпник в Османската империя? Аз не знам за такъв доклад, но знам за опити да се спекулира с темата. И затова моля, когато се говорят подобни неща, те да почиват на факти, а не на инсинуации. Защото... Не е цензурирала произведение на Христо Ботев, на Иван Вазов? Не, разбира се, че не. Тя беше заместник министър на образованието. В Министерство на образованието на Република България. Именно, да. И как си представяте подобно нещо? В учебниците се дали ще влязат тези произведения? Или това е много лесно да се използва за спекулация, за пропаганда, за разделяне, за противопоставяне. Защо? Виждате, когато има някакъв проблем в ДПС, казвате, че е нещо за разделяне. Не. Имате нов председател, заместник-председател на Народното събрание, госпожа Мукадесна Албант. Вашият коментар за нея? Изключително опитен човек, качествен човек, който мисля, че с достоинство ще представлява и ДПС в Народното събрание като заместник-председател. Спрем за секунда, да. И всички български граждани. Какво ще кажеш за това, че е написал в доклад, че Левски е законопрестъпник в Османската империя? Не желая да коментирам. И защо не ви ли е срамо това не ми изказване? Вие сте български граждани се? Какво точно да бъде смисъл като не го разбирам. Добре, конкретен въпрос имам. Тя е написала, когато е била заместник министър на образованието, е написала доклад, че Васил Левски е законопрестъпник в Османската империя. Това как ще го коментирате? Не съм запознат с това, едва ли го е написала така. Ако ви харесват видеята, които правя, абонирайте се за канала.